Здравейте, приятели! Аз съм Рая. Аз съм Анжи. Вие гледате TikTok. Добре, че се сети. Много ми се деха круасани. Е, как? В Медкафе са най-вкусните. Кога ги изяде? Много ми е вкусно и ти си на телефона от 20 минути. Какво да правя? Така ще кажеш. С кой си пишеш? С едни приятели. Момче? Може би. Разкажи. Нищо интересно, нали знаеш как са момчетата? Да. Доста са особени. За жалост, да. Преди какво ли е било? Със сигурност е било по-добре от сега. Обаче представяш ли си примерно, как са поддържали изобщо връзка? Това има ли са един домашен телефон? Това не мога да си го представя. Обаче пък, момчета са били много по-свестни, били са по-романтични. Да, в днешно време няма романтика. Няма нищо. На мен, например, мама ми е разказвала за много нейни ситуации, като е била с момчета, как са излизали, имали са много романтични срещи. Било е съвсем различно. Буквално, да, за жалост. Ромео и Жулиета. Да, но за жалост вече е много по-различно. Много са нескопосани. Да. Ужас. Нищо не е като по филмите, човек. Абсолютно нищо. А всяко момиче иска те като по филмите. Да. Няма момиче, което да не си мечтае. Да, така е. Здравей, Ива, как си? Здрасти, Анджи. Добре съм. Като за начало, как се чувстваш да гостуваш в тинейджърско предаване? Странно ми е от една страна, от друга страна се връщам горе-долу в детството си, защото бях, може би, около на твоите години, когато аз започнах да водя музикално предаване и не ми е чуждо, да не говорим, че самата аз отглеждам все още тинейджър, така че надявам се и темите да са ми близки. Ами всъщност ние с Рая си говорихме за връзките и любовта, какво е било преди и какво е сега. И много се чудих кого да поканя на интервю, но се сетих за теб. Защо за мен връзките и любовта? Ами не знам, просто така ми дойде на ум. Добре. Казах си, Ива Екимова трябва да ни гостува. Добре, супер. Всъщност ти спомняш ли си за твоята първа любов? О, много добре си спомням за моята първа любов. Било е много отдавна от днешна гледна точка. Но тези трепети са наистина незаменими и незабравими и понякога, когато ми е много тъжно, се връщам към това, за да се зареда с позитивни емоции и малко и да се посмея на себе си, защото спецификата, нали, на тази първа любов в тинейджърските години е свързана с това да имаш едни специфични трепети, които с годините, за съжаление, изчезват. И с моите най-близки приятелки много често сме си говорили за това дали е възможно да се влюбиш на по-късна възраст. И се опасявам, че такава разтърсваща любов като тинейджърската с толкова много цветове, с толкова много емоции, сякаш на по-късна възраст е по-скоро невъзможна. Да, случва се понякога. Всъщност ти сама каза за дъщеря ти, Дара, която е малко по-голяма от мен. И като я погледнеш сега и като се върнеш малко по-назад във времето, като се сети за твоето детство, каква е разликата? Разликата е огромна от една страна, от друга страна не съвсем, защото аз бях, пак казвам, колкото теб, когато започнах да работя в телевизия. Тогава работех първо в Супер Шоу Невада. И всъщност, когато бях на 17, отворих един вестник, лятната ваканция, казах нещо, трябва да работя. И видях една обява, в която пишеше, че телевизионна продукция търси асистентки. Нямах представа за какви асистентки ставаше въпрос. Обадих се тогава, нямаше мобилни телефони, обадих се на телефона, който е посочен за контакти. И ми казаха да отида да се регистрирам. Отидох, регистрирах се без да кажа на никой. Както се пошегувах преди 2 дни в един лайв чат, можеха да ми вземат паспорта и сега съм кой знае какво, кой знае къде. И тогава се засягахме с продуцента на предаването на вратата, разменихме няколко думи и 2 дни по-късно ми се обадиха, за да ми кажат, че съм одобрена за асистентка в шоуто.
Събраха ни на една, може би, финална селекция пред камера, защото до тогава не ни бяха виждали на камера. Събраха ни на една финална селекция пред камера и тогава останахме 6 момичета, ако не се лъжа. И започнахме подготовката. Всички бяхме супер шокирани, че трябваше да минем през тотална стилистична промяна. От косите, през грима, през дрехите, не само за сцената, а и за ежедневието. Няма да забравя тогава как... Виж колко хубаво, че точно в модна телевизия говорим за това. Няма да забравя тогава как продуцента каза, когато се върнах в България, забелязах, че всички момичета се обличат еднакво. Грозно. И трябваше да ни стилизира като... как да кажа сега, ако кажа стила на Джаки Кенеди, може би ще бъде най-близо, защото всъщност ние излизахме на сцената точно с такъв тип костюми. Прибрани сака, имахме цветни костюми, имахме и в по-бледи цветове, с един ред копчета, с прави къси поли, с ниски обувки. Тогава Дим Дуков, Мир на праха му, беше първия ни куафьор и на мен се падна каре в охра и оранжево, нещо много неспецифично тогава за времето, защото тогава бяха кестеняви, черни и руси нюанси. Нямаше друго. Направи ми тази коса и тогава всичките ми надежди и визии за бала, който предстоеше, се разбиха на пух и прах, защото трябваше да променя изцяло идеята за косата. И се появих на бала, сега като си гледам снимките ми, много смешно, с късо каре в оранжево и един клюн тук от перето, баритон. И това са супер забавни спомени. Защо започнах да разказвам това? Защото както аз, така и Дара, на тази възраст, на която си и ти, работим. Разбира се, Дара се развива в съвсем друга сфера. Друга пак е в сферата на шоу-бизнеса, но се занимава с музика и работи върху изграждането на таланта си, върху правенето на различни музикални проекти, участия. Знаеш, вие сте си говорили с нея, тя сигурно ти е разказала повече подробности. Доколкото разбирам, си имала доста интересно детство. О, да! Например, кой ти е любимия спомен на тинейджърските години? От тинейджърските години, по-ранните, преди да стана момиче на късмета, най-любимите ми тинейджърски спомени бяха, когато гостувахме на баба и дядо в Бургас, майка ми оттам, и нейните родители имаха огромна къща в центъра на града. Най-любимото ни беше с братовчедите ни да се крием и да бягаме от това да спим след обяд. Обичахме да ходим на плаж, там се научих да карам колело. Беше ми много срам да се съблека по-бански и въобще такива тинейджърски вълнения, много смешни и много забавни. Правихме баба ми и дядо ми абсолютно на луди, защото в една огромна къща, която е на два етажа, нали разбираш, че малки деца изобретателни могат да се скрият навсякъде, което ги побъркваше, защото те не се притесняваха от това къде се крием ние, а от това да не излезем на улицата. И в общи линии летата през тези години са ми били най-любимото време, в което много често се връщам и ме зарежда с много позитивизъм и положителна енергия. А какво би направила сега, ако си на моята възраст? А сега, ако съм на твоята възраст, това е един много интересен въпрос. Ами най-вероятно щях да направя същото, защото това, което ние правим, изборите, които взимаме и естествено развиваме след това решенията си, те са въпрос на нещо, което имаш вътре в себе си. И всъщност, вероятно пак щях да се занимавам с телевизия или... Аз всъщност исках да кандидатствам медицина, но го реших в много по-късен етап от подготовката за тази или съвсем нелека специалност. Или щях да правя това, което съм правила, когато съм била на твоята възраст, или щях сега най-вероятно да съм един стойностен лекар. Много ти благодаря, че ми отдели времето да си поговорим. На мен също им беше и като приятно. За край, няма как да минем без една снимка. Разбира се. Гледала съм предаванията, знам, че без селфи не минава. Да.